Здравей, уважаема публика, здравей! Приятно ме слави, аз съм войводата Володя Стоянов, войводката. По-известен като Володя Стоянов, войводата. Както знаете, не знам дали знаете, но мисля, че е редно да знаете. Мисля, че и ти знаеш. Аз какво съм аз? Какво съм? Какво си ти? Какво ли? Какво? Ти не знаеш Какво си ти? Не знаеш ли? Какво съм аз? Какво си ти? Аз съм изпълнител на македонски песни. И? Или по-точно, ако, разбира се, искаш да бъда точен, по-точно казано, в точното време, на точното място, ако трябва съвсем така да бъда прецизно точен, аз съм изпълнител на какво? На македонска песен, разбира се. Здравейте на всички от Якоруда. Имам написана специална песен да изпея за Якоруда, може ли? Якоруда, яко, яко, яко е в Якоруда. Благодаря ви. Прекланям ви се, фенове от Якоруда. Дошъл съм да ви споделя две новини. Една, две. Ще започна... Започни с първата. Аз мислех да започна с втората, но ако е редно да започна с първата... Първата, да. С първата. Първата знаеш ли коя е? Коя е първата? Е така, като ме попиташ коя е и ме объркваш. Имаш само две. Първа и втора. Кое е объркването? Сега се обърках, защото аз мислех да започна с втората, а ти искаш с първата. Ще тегля чоп, с коя да почне. Дръпни един пръст. Чупи му пръста. С първата. Да, редно е да започна с първата. Първата новина, първата е... Значи, първата е сега стана голяма глупост. Какво? Първата новина е за излизането на моя нов албум. И? И така, днес се навършват, сега дръжте това, 6 и дай още 10 и горе-долу, днес се навършват 15 години от излизането на новият ми албум. 15 години. Втората новина, с която исках да започна, е, че наскоро отворих, защото съм така отворен, отворих битово заведение тип македонска механа. Как се казва? Кое?
Как се казва механата, която си отворил? Как се казва? Как се казва механата, която си отворил? Точно това се мъча да се сетя. Как се казва? Защото е малко по-дълго името, но ще Какво се е? сетя. Дай. Защо да не хапнете тук? Така се казва. Точно така. Защо да не хапнете тук? Но, А има ли отговор? разбира се, че има отговор. Отговорът е защото Да? каймата е стара. Това е малка македонска кръчмарска шега. Направо ще направя беля от смях. Не можем да спрем да се смеем сега. Знаеш ли какво си спомням? Какво? Спомням си първия ден, когато моето заведение откри врати. И влезна първият ми клиент и ми вика: Володя, това заведение за бърза закуска ли е? Аз му викам, му викам, така, като ме гледаш, дали е за бърза закуска? Имате ли меню? Сега, дали имаме? Аз правя грешки, че му задавам въпроси, разбираш. Просто не трябва да му задавам въпроси. Или се пробвай ти. Аз просто искам да се разположа някакси в въпроса. Аз само искам да те питам, Володя, верно ли днеска си продал 300 диска? Верно ли? Днеска? Да. Дали съм продал? 300 диска. Верно е, че съм продал 300 диска, но не мой. Пробвай се още веднъж. Той пя на сватбата, аз го знам много добре. На сина ти на сватбата той ли пя? Да, Коя много песен ли спя? Луди млади години. 6. 6 какво? 6 часа пях на сватбата. 6 часа. Една песен. Да, верно. Всички плакахме. Аз бих искал обаче да направя все пак още малко реклама за моето заведение. Да, кажи. И да поговорим за... Не, само кажи, моля се по-кратко. За меню. Нямаме време вече. Аз имам меню, което бих искал да споделя с... Кажи само малка част от него. Значи най-разнообразни, ако трябва да бъда искрен, най-разнообразни са ни салатите. Какви салати имате? Имаме Да. салата краставици с домати. Да. Друга? Домати с краставици Трета? и шопска салата без сирене. Между другото, Да. само да отворя една малка скобка. Нека да е малка. Да. В смисъл скобка в скобата. Да. Между другото, това с сиренето, значи наскоро стана един скандал и аз искам да го разясня. Какъв? Значи, Слави, един мъж седна, Да. разгледа менюто Да. и знаеш ли какво ми каза? Какво? Имате ли сирене? Ти кому казваш? Това е глупав въпрос, защото аз отвърнах. Вижте какво. То си пише. Сирене. Разбирате ли? Значи, съвсем логично е, ако имаше, щеше да пише сиреда. Сиреда. Това е елементарна логика. Значи, аз само бих искал втора скобка да отворя, за да кажа за моето заведение, че правим страшна балканска скара. Да. Значи, първите дни най-много се харчиха, знаеш ли кое? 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 Кое според? Кое? Кое? Кое се е харчило най-много от първите дни от балканската скара? Знаеш ли кое? Кебабчетата
Балкан. Да. Кюфтетата Балкан. Да. Отмятай ги на Да, пръста. да. Кюфтета Балкан. Кебабчета Балкан, кюфтета Балкан. Карначета Балкан. Карначета Балкан. Шишчета Балкан. Шишчета Балкан. И пържолки Балкан. И пържолки Балкан. И дори днес един клиент ми вика, може ли, Да. може ли една порция кюфтета Балкан? Да. Викам, съжалявам, не може. Да. Балкан свърши. Сега има кюфтета Шаро. Много хубаво. Представи ги, Володя Стоянов!